добро утро от трафика на София. Къде отивам в тази мрачна, студена и дъждовна утрин? Именно тук, в Honda, Bultraco, София. Какво ще правя тук? Ще тествам една Honda. Ето я Honda-та. Honda Goldwing. Шестцилиндров кораб. Това го държиш от тебе. Smart Key. Mm-hmm. Нищо. Mm-hmm. Държиш го в тебе. Някъде. Да. При мотора, завъртиш това нещо. И той пали. На метър и половина хваща дистанционното от мотора. Yes. Старт бутона е само с веднъж клип. Да. Той си пали. Само веднъж го цъкам, той си пали след време. Да. Ясно. Чакваме малко да дигне температурата и след това вече може да му даваме газ. А това тук държка или не? Не, като с... Аха, е като на BMW-та. Също така, медийния да. Бутон, навигация, а от тука имаш управление на аудиото, сигурно и намаляне, дигане на визиора, сваляне на визиора. Тук имаш управление на аудиото горе-долу, ляво-дясно, съответно да смееш станции, да. Музики, плейлисти. Това са ми мигачите. Не, това е скорости за маневриране. Стискаш спирачката, да. Стискаш това нещо, чакай да го спираш ступенка. Продължително, ако си я свалил, тук индикира, че има свалена ступенка. Стискаш спирачката, да. Стискаш копчето за маневриране. Сега вече не можеш да му даваш газ, за да не те излъже. Аха, с минуса върви назад, с плюса върви напред. Това е когато е на това нещо. Това е когато това са ниски скорости за да. Маневриране. Е, бас яко. Ти го въртиш наляво, ясно. 300-400 кг мотор. 380-90, сух. После, за да караш, минаваш на N, да. На крауна, B, и после директно. И даваш газ. Ясно. Имаме 6 цилиндра, 1800 кубика, 129 коня. 90 нещо нютон метра беше, 95. Да. 95 нютона. И към 400 кг. Към 400 кг. Тук имаш навигация. Аудио, навигация, връзка с телефон, настройка на аудио. Телефон, справки, можеш да се конектнеш айфона, да си пускаш музика директно от него. А как се конектва айфона? Трябва да си го пусна. От телефона, сега го търси. Honda Goldwing. Honda Goldwing. Двойка. Просто позвън. Окей. Сега му пусни някакъв... нещо. От YouTube. Само ги управлява напред и назад. Клаксона е пропален. Това се е едно тир. Да. Лудница. Пас яките к шкафа. Тук може да си управляваш... Тук може да си управляваш... Подгрева на дръжките. Е, тук са ти 5-те нива. Тук може да си управляваш подгрева на седалката, твоята. 5-те нива. Показва ти ги. Вече е загряло, тук ти е горивото от тази страна, да. Градуси, трипа и... Това е външни градуси, да? Да, външни градуси, трипа колко си изминал и налягане към гумите. Даже и свари мери? Да. А тук сега не го показва, защото ще тръгне. Не е тръгнал, да. Това му свети тракшен контрол, като минеш, примерно, като дигнеш скорост над 10 км в час. А предното качване е само едно ли? Или са две, само че са... Аха! Той е на Шенкел. Какво скива да видиш? Шенкел, два кормилни на крайника и централно разположен амортисьор. Управление за аудиото на пасажера. Епа
яко. Екон, Рейн и Тур. Като Тур е, може би, най-удачният за дълго пътуване. Да. Спорта сменя на много високи предавки. Рейна и Тур какво правят? Рейна тръгва от по-висока предавка и е много по-нечувствителна на газа. Мисля, става по-плавен. Идеята е да не прекусува задната гума и те подхлъзне. И си ги смееш, който е на неутрално, не е спрян. Тур и Екона е економичен режим. Сваля малко мощността на машината. Да. Като разход, аз четох, че дава нещо от сорта на 5-6. 5,5-6. Дръжките са доста топли. Да, вече са доста топли. Даже на 5 в един момент почват да стават доста топли. Да. И нещо различно за мотор има airbag. Да, аз видях. Страхотно. А това е за тракшън? Това е тракшън, ABS-а и асистент са при потегляне в наклон. Работа. Не работи, докато го запалиш. Като тръгнеш и минеш 10 км в час, гаснат лампите и вече... Ясно. Yes. То трябва шанс и работи. Да, трябва шанс и работи. Уоу! Това е нещо брутално. Потегляме се с кораба. Вече сме на пета. Много яко. Ето тук може да си дигате и да си сваляте този визиор. Така духа. Така не духа. Пак ако сте си го дигнали и искате да ви духа все пак малко, натискате е тук и от тук почва да влиза малко въздух. Вече сме на седма. Е, това е уникално нещо. Само искам да видите как работи окачването, тук постоянно се мърда. Не знам дали виждате. Всичко е доста по-различно. В момента си слушам музичка от телефона. Телефона ми е в едно чекмеджетата. Раницата ми е в друго чекмедже отзад. Направо мога си купея и да си правя парти с този голям кораб. Не сме много да лягам с него, защото не знам до къде са му куфарите. Както видяхте, куфарите се отварят едни нови яки бутончета, тъкаш и шот се автоматично се отваря куфара. Това е мотор, който се е оттрепал за път. Върви доста. Това е модела с автоматичната скоростна кутия. Пак караме автомат. Да. Ми, първо срещане на такъв мотор е 7-8 си вкъщния в кьола. И, абе, много яко. Огромен е. Направо мога да си избухна тук в партии. От тук мога да си сменяте, да си пускате навигация. Както видяхте, въздух си айфона. Има и изход за флашка, отзад в задния куфър. Мога да сложите флашка с любимата музика и да си карате. Има подгрев на седалката и на ръчките, който... да, ето от тук е ръчките, от тук е на седалката. Да ви е топличко, а реално мога да се кара и зимата с този мотор. Ето тук е бутона за назад и за напред. Това е бутона, която трябва да го маневрирате. Тъкате този бутон тук. Мигачите са ето тук долу. Тромбата е много яка. Подаваме един мигач. Това е мотор, с който мога пътувате 1000 км. Музиката е много добра. На спортния режим върви доста. О, направо. Очудващо много върви. Този мотор си върви и то бая. Рай!
Да, бе, смотри, покачваме какво прави, как се свърши работата. Моторът изобщо не се усеща. Грам, супер удобен е. Може да се пусна малко топло още на газа. Както ще го намали. Така на 3 топло на газа. На спортен режим този мотор е много палов. Да само отговарям мигновено. Има ебати дърпане. Тук е доста дълги и мотора се види прекрасно. И най-якото е, че си имам визьор, няма да ми се цапа моя визьор на каската от мухи. Мега яко. И музичка се слушаме. Не, това е мотор, то си е направо като кола. Жестоко е и на дупенцето ми е топло, много приятно. Сега ще го карам малко тук извънградско, после минаваме през плана да мина малко през магистрала да видя как е. И след това ще го вкарам малко и в града, да видя дали е удобен за града. Общо взето ще го тестваме на всякакви терени. Доста добре набира на този спортен режим. На туристическия гъста е по-отбрана. И да. На спортния режим е някъде да го изпълвате така по завойчета. кубика, 6 цилиндров. 24 клапана, 125 коня, 95 кВт и 170 Нм, ако не ме лъже паметта, е този мотор. И 386 кг сух, точно този с този тип скоростна кутия, която е автомат. Два типа скоростни кутии има този мотор, съответно и две. Този, който е с ръчна скоростна кутия, е малко по-лек. Някъде са около 30-40 кг. Рамата на този мотор е алуминиева, защото ако беше метална, този мотор нямаше да тежи 400 кг, ще тежи 600 кг сигурно. Просто е адски удобен. Аз пак отново нямам дума, когато карам нова Honda, ама това сигурно, защото карам само нови Honda. Макар че съм имал и Honda, две Honda през живота си, стари, 919 и F4i. Така че мога да се кажа, че съм си Honda Gia и все повече ме кефи да карам мотор и автоматик. Защото си е друга бира. Чакайте, намалива малко аудиото, да мога да се чуваме. И е там сега светлините ще спра да си премина на туристическия режим, защото аз съм сичичка и обичам да си карам туристическата. Ето мотора, краката са ми на мотора. Много добре балансиране, може да пазите баланс супер лекичко. Тук минаваме през зените и изобщо не се усеща. Keyless, палене без ключ, както видяхте. Ключът ми е в джоба. Економичен дъжд, туристически режим. Така, да си крузваме. Мотора е с 7 скорости. Ще отворя този визор, защото се задушавам така. Тук така мозги дишам и да си говорим и то не ме духа. Направо, общо дето много е приятно. Този тир, добре, доста смело излезна.
Хора ми е много приятен. Това за дълъг път е потрепало, се стига, нали, да не карате по някакви мега остри завои. Или пък оффроуд, нали. За всичко останало. Цената на мотора може да видите отдолу под видеото, ще остава линк към конкретния модел. Това е модел 2018 година. Honda Goldwing. Само искам да видите емблемата на Goldwing. Брутална. Ключа има много секси също. Аре, птичка. Карай го тоя тир да мина с другия шлеп. С другия кораб. Много удобно, може да стават всякакви джиджавки по мотора. Тук има, отстрани има шкафчета, барчета, кухари, по-скоро са шкафове. Тук отясно има, къде съм си оставил телефона на шкаф. Така, не знам са на къде отиваме, но манастира ма една там. Сега Кремиковски е насам. И Кремиковски манастир пак е насам. Това нещо кара са категория. И мога сравна единствено с друг мотор, такъв подобен, където съм карал, е Харли. Това, което им е тяхното голямото. Това в момента ми излезе такова и не мога да следва как се казва. Road White Special. Само с това нещо мога да сравна. И честно казано, онова нямах възможността да го карам толкова много. Но това пък към екстри и достъпност и този як бутон, който може да си влизате в навигация навсякъде, ми се струва доста по-удобно, отколкото Харлито. Там системата, примерно, не можах да си пусна радиото и да си го настроя 5 минути. Тук стана супер лесно и бързо вързването ми на iPhone-а с мотора. Кара си хората да гледат някакво странно. Този човек какъв кора кара. Не му заеде. Манастир. Ще повозим малко по този път да видим какво има. Ще питам тази жена. Извинете, манастира на къде е? Само направо. Аха. А пътя хубав ли е? Добре, мерси. Тук пътя не е много равен. Амортизьори си върши перфектна за работа, дори и кравите ме заглеждат. Токо. Тук е доста красиво. Ще видим дали може да сменим песничката. Може. Може да сменяте песничката. И сега в плейлиста ми изкочи някоя цеца. Ще припадна и аз смях. Да, нещо ми се скуши да го вкарам оффроуд, ама няма. Това е много тежка машина, не е правена за такива пътища. Максимум е такива BG шибани разбити пътища. Аз се чувствам толкова голям, колкото този Ranger пред мен, Ford Ranger. Както и гледам, двете са един калибър. Топ пикап и този кораб, Honda Goldwing. Е супер удобен, направо е жесток. Ебате, няма как да ми да покрите, защото аз съм с кораб такова, мисъл. Благодаря ти. Мерси. Тук ако не ми направят път да мина с кораба, трудно ще мина. Здрасти, колега! Много як Goldwing.
Кефи. Страшно голяма машина. По-друго ви кажа, аз ви казах цялата спецификация на този мотор. Всичките му екстри, те са адски много. Подгрев на предна седалка, на задна седалка, подгрев на ръчки, навигация, да си вързвате музиката, да си вързвате телефона и съответно да си говорите. Падащ дисплей, ето го. Windshield, който пада и се дига. Център за развитие. Аха. Сигурно някъде натам, надолу още. Така. Има си задна. Има си такъв режим, в който е за маневриране, нали? Не само задна. И режим за маневриране. Като имате напред и назад, супер плавно се мести, за да може лесно да си го маневрират. Все пак е тежка машина. Разхода ви казахме какъв е с Живко. Около 5-6 зависи. Тук се вижда София, о, яко. Така. Добре, дойдохме до манастирчето, сега ще паркираме някъде да го наснимам и. Ще се видим след маничко, когато трипа ми продължава с тази прекрасна Honda.